Съкровището е от над 200 сребърни монети. Намерено е до една от стените на дворец, в който е живял изключително богатият тракийски владетел. Според една от хипотезите е възможно съкровището да е принадлежало на някои от наследниците на Александър, Лизимах или някои от по-късните владетели. Голямо количество сребърни монети, които датират от 3 век преди Христа, от периода, когато е обитаван този дом, за който знаем, че най-вероятно принадлежал на тракийския владетел Кортодзунтус, владетели на Странджа. Смята се, че собственикът на крайбрежния дворец е притежавал и много от скъпоценностите на синеморското злато. Тракийското сребърно съкровище няма да бъде принасено в Националния исторически музей. Ще остане в историческия музей, който община Царево вече официално открила. Археологът Даниела Агре продължава с разкопките, където по всяка вероятност се крият още древни артефакти.